И здравейте хора! Днес ще снимам епизод на Майнкрафт. Първи епизод на Майнкрафт от моето оцеляване. И изчакайте сега. Ще спра клипа за маничко. Така, проблема беше оправен. Нека да продължим. Аре, мри, те овце са ги направили. Добре, пукна. Ето тук може да ми е кащата, базата. Овца лека. Не, кокошка. Не мисля то ще от първи епизод да почвам да построявам къщата. Бавно ще построяваме къщата. Заедно, мисля, че няма да има нищо без да го снимам да играя в този сервер. Да, така. Нека почистим тук нашата база. Тук почистим. Така. Това коне или овца? Не, коне са. Защо всичко ми се вижда като овца? Чакай. Ще взема от тук малко дървета, защото там има едно дърво, което вече го няма. Значи, това ще снимам тук клипове на новия ми канал, мисля, че почти всеки ден. Когато имам време, ще снимам. Когато няма да снимам. Може да снимам по-често клипове, ако може, защото може и вие не знаете, но това е новият ми канал, защото телефона ми се развали и не може да изтрите канала с една дума и ще качвам ще се опитам по-рядко да качвам клипове на най-различни игри. Някаква друга овца няма ли, бе? Тук не имаш това коня, бе. Гледа да не се диспална. Кокошката дойде при мен. Добре, еле. Мисля, че тя беше на 5 живот. Значи още един удар мисля, че трябва и ще е мъртва. Къде трябва? Да. Явно два. Не съм го... мисля, че беше 6D. Тук е... Ой, сапник. Значи, първо да се направим малко пръчки. Един крафтинг тейбъл, който ще стои тук. Взимаме една кирка. Идваме ето тук, която мисля, че ще... фак, багясваме. Ето тук може... Не може, имаше ни минута. И ще трябва да се взема камъни бързо, защото да мога да си изпека... Не. Да взека овладявам нещо. Взех да овладявам да си спържа. Супер! Не отказвам. И да взема камък за други инструменти, защото няма да се правя да няма смисъл. Колко много малей. Мисля, че ще
ще се снима, както казах, по-рядко клипове, за да мога да наваксам другия канал с много клипове. И чувам зомбите. Така. Нека да видим. О, още малко камък. Къде са тези тъпи зомбита, бе? Майче има под мен много. Още кол. Така ще се изкачим отгоре. Да не върнем отгоре. Добре. Така. Точки, меч, кирка, лопата и врага. Така, нека да подредим. Така. Плиз, някаква овца, за да може да се направя леко. Значи, ето, овце, супер. Видяхте ли? Бъгна ми се и ми даде двойно. Гледайте якия бъг. Не яш. Почва се сменя, аз мога да си направя леко. Сигурно ще почна да строя къщата. Този епизод ще ви почна. Сложим още пържоли да се пекат. Да изядем този. И да легнем около. Да храним. Чекпоинт. Като умрем. Се опитвам да умирам по-малко, което няма да се случи. Но ще опитам. Да няма повече, да не се мре толкова пъти. Така. Това не е красиво. Да. Аз много го запълних. Направо. Така. Значи, ето... Така. Добре. Не, бърках. Не искам такава грозна къща. Чай. Аз нямам камък за къща. Отивам за камък. Ще почна отдолу, долна постройка на къщата. И ще, може би, ще преключа с къщата. Чувам така паци, което ме кефи, защото не съм оборудван.
и айрон. Супер. Още първият епизод ще може да си направим половината броня. Всъщност не. Да, взимам камък и хабе камък. Перфектно. Така. Така. Това мисля, че ще стигне за долната част на къщата. И ще построим малко. И ще спрем клипа. Защото не мога да снимам повече от 15 минути, иначе тук ще снимам 1 час. Ама нямаме. Който знае да напише в коментарите как мога да направя така, че да снимам по-дълго. То пък камъка няма стигне. Сериозно. Добре. Много лаги. О май гад. Линкшот на хляба. Добре и тази. О, верно, аз не съм с дървен меч. Аз мислих, че съм с дървен меч. О, кончета! Ти си идиот. Поснимай. Пускай, не искам да закачам на тебе. Поснимай. Махни се. Махни се. Ти колко си? Нямам ябълки. Иначе ще да ви питомя да ви заключа, ама като нямам ябълки, да, така няма ябълки. Това ще е за този епизод. Надявам се да ви харесва. Ако така, коментирайте, абонирайте се за моят канал. Следващия път. Чао!